Здравейте, аз съм Сет и реших да последвам инициативата на Брото, да запиша видео, в което да разгледам една форумна ръка, около която се породи, поне за мен, интересна дискусия. Ръката е на един от редовните постери във форума. Значи, както някои от вас или повечето може би са я видели, дискусията е породена от това дали е правилно да си обърнем ASOIP 5 Suited на блъф на флопа срещу човек, който изглежда, че си бетва деполяризиран рейндж, и ако съдим по колдауна му на ривъра, най-вероятно не обича много да фолдва по улиците. Първо да видим коментарите. Първо Паев е очуден защо играем така, което е съвсем нормално. Ръката не може да се нарече абсолютно стандартна. После прототайп също се включва, като съм абсолютно съгласен с неговия коментар в случая, който е точно на място. Проблема в тази ръка е, че когато излиза тази карта на търна, макар чек рейза на флопа, поне според мен, да е добър и да има смисъл, търн барела не е от най-добрите, защото когато излиза тая карта, валю комботата ни, които и без това са прекалено малко, намаляват още повече. И също с този сайзинг, също да, ако репваме сетове, сайзинга е добър, защото не искаме да гоним нито флъш дролите му, нито рандом гъчочи, с които може да е продължил, нито валю ръцете му, така или иначе. Но да, пената е прав, че на този търн по-често трябва да се предава. После Паев отбелязва, че е по-добре да рейзваме ASOIP POP вместо ASOIP 5 Suited. Естествено, че е добре да рейзваме ASOIP POP, но това не мисля, че по някакъв начин означава, че не трябва да рейзваме ASOIP 5 Suited. Не съм сигурен, че тези неща се противоречат. Естествено, Паев казва, че щом човека се сплаща толкова лайт, трябва ли заобщо да го блъфираме или да имаме 3 барела срещу него. Първо, по време на ръката или преди да сме изиграли ръката, едва ли сме очаквали човека да ни колни с валета, дами или десятки, чек рейс, бет, търни, шов, ривър. И също, ако плаща толкова лайт, това означава, особено на първите две улици, щом си бетва деполяризиран рейндж и плаща толкова лайт, чек рейс и бетва търна, това всъщност означава, че той стига ривъра с много наброй по-слаби ръце, отколкото човек с поляризиран рейндж и с нормален фолд на си бет на чек рейс би стигал. Защото човек, който си бетва поляризиран рейндж, да кажем най-слабата ръка, която си бетва за валю на флопа, ще е може би поп и вале, дори може би поп и дама, спорно е, но да кажем поп и вале. Като поп и вале, ако не го фолдне на флопа, със сигурност би го фолднал на търна. Поп и дама също е... Да, с поп и дама може би ще колне търна и реално човек с поляризиран рейндж ще стигне до ривъра с някои миснати флъш дроли, с сетове, фулове, с поп и дама, с ASOIP POP, с асаци, все с силен рейндж, докато човек, който има деполяризиран рейндж и не фолдва много на чек рейс и на бет, ще стигат ривъра с ръце като 9,7, ASOIP 9, 8,9, десятки валета, дами, също ще има миснати флъш дроли, дори може да има някакви по-малко вероятно, но може дори да е спилнал с вале и дама или с 10 вале на търна. Така че това, че
Да, това, че колва на ривъра с тая ръка, вече трябва да ни накара да си аджъстим стратегията и да андърблофираме срещу него. Но преди да видим колвам на ривъра, не мисля, че само заради това, че си бетва деполяризиран рейндж, че не фолдва много на чек рейс, трябва да се откажем да блофираме срещу него изобщо някога. Друг е въпросът дали тази ръка е най-правилната, която трябва да подберем за шов на ривъра. Може би не е, защото блокваме супер голяма част от флъш дролите му, които винаги ще коват две улици и по-често ще фолдват ривъра. И после идва коментара на Зографа, който казва Сой 5, суитът никога не е блъф, както и да го погледнеш. Не бих се учил да има над 50% equity срещу рейнджа на този, с който бетва флопа, т.е. далеч сме от блъф. Значи, да, Сой 5 суитът със сигурност има над 50% equity срещу рейнджа, който си бетва на флопа. Дори не бих се учудил, даже е доста вероятно да има над 50% equity срещу рейнджа, с който плаща чек рейс. Само, че не съм напълно съгласен, че... само ще се отворя един текстови файл. Не съм напълно съгласен, че факта, че ръката ни има над 50% equity означава, че тя не става за блъф. Какво имам предвид? Не е важно само просто колко процента equity има ръката ни срещу рейнджа на опонента, е важно и по какъв начин може да реализира най-голяма част от него. Защото да речем на борд 2-3 пики, поп, да кажем каро, ако имаме ръка като 4 и 5 пики, тя очевидно за вас може би не, за мен поне е очевидно, че 4 и 5 пики имат над 50% equity на този борд срещу рандом си bet range. Но значи ли това, че тази ръка със сигурност не е блъф? Според мен, дали дадена ръка е блъф или не зависи просто от това колко equity има, зависи от това какво showdown value има на първо място. Естествено, ако има много equity, обаче ниско showdown value, е добре да я блофираме, е по-добре да я блофираме. Докато ако има добро equity, около 50% equity и доста добро showdown value, то със сигурност тогава е безмислено да я блофираме. Е по-добре да предприемем пасивна линия. Като какво печелим с пасивната линия? В случая, ако на този борд имаме Сой дама пики, какво печелим, ако играем чек-кол? Печелим това, че позволяваме на опонента, вземаме валю от блъфовете на опонента ни, т.е. не му гоним блъфовете. Защото ние така или иначе, ако бием всичките му блъфове, т.е. като чек рейзнем, няма да фолднем много на брой по-силни ръце от нашата. И в същото време, ако ще фолдваме само блъфовете му с чек рейс, по-добре да играем чек-кол, като така ще вземем повече валю. Или ръката ни извлича повече валю като блъф кетчър, понеже има добро showdown валю. Но разликата с 4-5 суитед е коренно различна, защото тя не може да извлече валю като блъф кетчър. Естествено може да извлече валю, ако на търна дойде пиката и опонента ни продължи да блъфира, или си направим стрейта и опонента ни продължи да блъфира. Тоест един вид се реализира implied odds срещу блъфовете му, но по-добрият начин, по който тази ръка би могла да реализира повече equity от това, което всъщност има е, като я чек рейзнем, се я превъртим на блъф, с цел реализира
повече equity. Нека напишем като check raise, защото фолдва много на брой по-силни ръце. 4-5 се реализира повече equity като check raise, защото фолдва много на брой по-силни ръце. И като казвам по-силни ръце, нямам предвид по-силни ръце чисто като equity, ами ръце, които не бият на шоудаун към момента на ръката. Тоест в въпросната ситуация по-скоро трябва да пренебрегнем, нали, колко equity има ръката. Или не да го пренебрегнем, но не това е най-важното. Най-важното в случая е, ако си чековаме ръката, каква част от блъфовете му бием на шоудаун, и ако си чек-рейзваме ръката, доколко ще фолднем по-силни ръце. И при положение, че опонента има деполяризирана си-бет стратегия, т.е. на поп 4-9 суитед, човека щом се бетва деполяризирано, нали, знаете, че има такива регове, които си бетват всички ръце, които имат сравнително добро equity. Обикновено си бет процента им е доста висок. Също не са заинтересовани да чекбекват ръце като 2 дами и 2 валета, 9 хикс, защото нали, за да индуснат блъф от опонента и за да си протекнат чекинг рейнджа. Напротив, дори като чекнат, в редките случаи, в които мислят си бет, те общо взето фолдват супер много срещу стап, нали, било то лейт на търна или бет на флопа в позиция. И стратегията им общо взето е да барелват всички ръце, които имат някакво equity, които имат дори ръце с showdown value. Най-често по 2 улици да чекват ривъра. Като на ривъра начина, по който те всъщност печелят пари, първо защото обикновено успяват да накарат опонентите им да оверфолдват на билото на флопа и билото на търна, и второ защото не е рядко печелят на шоудаун на ривъра дори с някои ръце, които са барелвали на сеймбур. Нали, стратегия, която аз лично не разбирам напълно, но е факт, че доста регулари я прилагат. Каква ми беше мисълта? Да, но на този борд, този тип опоненти ще си бетват ръце от рода на всички ръце от двойки до дами, като нали, тук не включвам сетовете, естествено и те влизат де, но друга фракция от ръце върху в момента се фокусирам. Също ще си бетват ръце като асой 10, асой дама, дори асой 8, асой 7, асой 6 суитет, може би асой 5 суитет. Също ще си бетват ръце като 9 хикс, нали, в това число 8 и 9, 9 и 7, 9 и 10, 9 и вале суитет, дама и 9 суитет, асой 9. Също ще се бетват асой 4 суитет. Да, общо взето ще се бетват все ръце, които имат добро showdown value, и някои от тях дори като бетнат няма да фолдват, кажи речи, нищо по-добро и няма да вземат value от нищо по-слабо, почти нищо по-слабо, но въпреки това ще залагат на флопа. И въпросът е срещу такъв си бет рейндж, плюс естествено тук включваме value ръцете му, които ще бъдат всички поп хикс, асаци, сетове, плюс някакви други блъфове, като 10 вале и дама, рандом, в смисъл някакви рандом блъфове, нали, хората имат тенденцията на този тип бордове да оверблофират, че то съвсем правилно, в смисъл ще бетва 6-7 суитек, 7-8, без, нали, дори без флъш дроу, ще бетва, нали,
дама е флоп, ще бет, т.е. дама е 10, ще бетва. Не знам, всичко, което му се сети може да се бетне на този флоп, защото на нас така или иначе ще ни е трудно да дефендваме достатъчно, понеже рейнджери няма да оцелят много този борд в общия случай. И особено на флопа вероятно ще дефендим, но на търна ще ни е трудно да дефендваме достатъчно. Срещу някакъв такъв C-bet range, въпросът е, има ли логика да чек рейзнем на SOI 5 suited? И според мен отговорът е да, защото да, на SOI 5 suited има над 50% equity срещу този рейндж. Обаче, като чек рейзнем, фолдваме още на флопа някои по-силни ръце, със сигурност. В смисъл, нали, като чек рейзнем, фолдваме още на флопа двойки и тройки, може би петици, шестици, седмици, осмици, нали, за тях е спорно. Може би фолдваме 9 хикс понякога, или ако не ги фолдваме на флопа, то като барелнем на търна ще му фолдим 9 хикс ръцете. Може би като барелнем на търна ще му фолднем от 10 до дама ръцете, за които също е спорно всъщност. Доста е вероятно да му фолднем още на флопа SOI 10, SOI дама, които, нали, имат, които в момента ни бият на шоудаун. И ако дойдат такива търни ривър, те ще спечелят ръката срещу нашата на шоудаун. Но ние имаме опцията да се обърнем на блъф и да ги фолднем още на флопа. Като това са немалко комбота ръце, всъщност. Също ръка като SOI 4 suited, която съм почти сигурен, че ще се бетва този тип опонент. Ще е много трудно да плати чек рейс на флопа, въпреки, нали, че има добър блокър. И на този търн естествено вече е нъц, но на голяма част от търновете, ако случайно е платил чек рейс на флопа с SOI 4, на голяма част от търновете като осмица, седмица, десятка, дама, вале, дори двойка, тройка, ще е много трудно да продължи да колва. Срещу поп хикс и срещу асо, да, при всички положения няма да ги фолднем, но с чек кол също ще губим немалко пари, така или иначе. И всъщност срещу тях с пасивна линия ще извличаме по-малко валю, когато всъщност си хитнем било то на търна, било то на ривъра флъша. Което до някъде компенсира факта, че ще губим повече, когато играем чек рейс и нищо не ударим. Същото може да се каже и за сетовете. Мисълта ми е, че за да видим дали тази ръка е окей да е чек рейзим на блъф, трябва да видим как тя ще реализира повече equity. И ако я играем с чек кол срещу този рейндж, може да видите, че на бланка на наутите всъщност може да се случва човека да реши да барелни по някаква причина SOI дама 2 улици, SOI 10 2 улици. Да кажем, защото има блокери за колинг рейнджери и да чекбекне ривър и съответно да ни събере на шоудаун с така ръка. Може дори да барелне 2 петици или 2 двойки, 2 улици, там по някаква негова си причина, да чекбекне ривър да ни събере на шоудаун. Може да бетне флопа с 8 и 9, да чекбекне търна и да ни колни бет на ривъра, което е доста логично всъщност. Също важи за десятки, осмици, седмици, валета. Също може да бетне флопа, да чекбекне търни, да ни плати бет на ривъра, особено на бланка на така че SOI 5 първо фолдва по-силни ръце като чек рейзни флопа, второ фолдва по-силни ръце като бетни търна и трето няма кой знае колко добро шоудаун валю срещу рейнджа на опонента ни. Защо? Защото в C-bet рейнджа му се включват ръце като SOI 10, SOI дама, 9 хикс, SOI 4. Нали, това един вид му се явяват блъфове, но всъщност тези блъфове бият нашата ръка и са в супер добра форма реално срещу нашата ръка. Или не е супер добра, но в, да кажем, прилична форма срещу ръката. И реално, за
за да погледнем, нали, за да погледаем колко точно е окей рейза ни, може да погледнем всъщност колко процента от времето трябва да работи, за да не е директно плюсиви на флопа. И в случая рискуваме 3.25, за да спечелим под от 5.25, всъщност 4.25, 4.31, 5.91. Фактически трябва да ни работи в около 55% от случаите, за да ни е директно profitable. И с други думи трябва да фолднем 55% по-силни ръце от по-силните ръце от нашата, за да си обърнем ръката на блъф. Но това би било вярно напълно, ако имаме ръка, с която никога няма да фолдне по-силна ръка. Тоест, да, ако имаме ръка с много добро шоу да валю, като 8.9, наистина, ако я обърнем на блъф и тя има също и много по-малко аутове, ако се обърнем на блъф 8.9, нали, ще е супер нелогично, защото ще фолднем много по-малко на брой по-силни ръце от нашата и имаме много по-малко аутове срещу value рейнджа на опонента ни. Докато с ASOI 5, да, може би няма да фолдваме 55% от по-силните ръце от нашата, още на флопа, макар да е някакво спорно, може би ще фолднем около 30-40% от по-силните ръце от нашата, но в същото време имаме и ръка с немалко equity, което все пак ще успеем да реализираме. Тоест, ако имахме някакъв абсолютен гол блъф от рода на 7.8 кари, да кажем, който все пак има някакво equity, но много по-малко, тогава, нали, дали е profitable или не, ще зависи изцяло от това дали ще успее да фолдне достатъчно ръце от C-bet рейнджа на опонента, нали? Дали ще успее да фолдне 55% от C-bet рейнджа му. Докато с ASOI 5, дори да не успее да фолдне 55% от по-силните ръце, все пак има потенциална възможност да се изгради плюсеви блъф на търна и потенциална възможност да вземе повече пари, когато си направи ръката. Това, което Зограф в случая казва, според мен би било абсолютно валидно за сценарий срещу опонент, който си бетва поляризиран рейндж. Срещу поляризиран рейндж, в който ги няма тия ръце от рода на двойки все още може да са си бет, но осмици, 9 хикс, десятки, валета, дами винаги са чейк. ASOI 10, ASOI дама по-често са чейк. Дори шестици и петици по-често са чейк, ASOI 4 почти винаги е чейк и така нататък. Срещу поляризиран рейндж, който не си бетва всички тия ръце, а си бетва ръце като base showdown value, нали, като 10 валет, дама 10, 7 и 8, някакви backdoor флъшове, base showdown value и така нататък. ASOI 5 е лесен кол срещу поляризиран рейндж. Защо? Защото като чек рейзинг всъщност няма да постигнем нищо, няма да фолднем почти нито една ръка, която ни бие, нали, с ASOI 5 като рейзнем. Опонента ни като не си бетва по-силния са от нашите, естествено няма да ги фолднем. Като не си бетва 8, 7, 9 хикс, естествено и тях няма да ги фолднем. Като също така value рейнджа му ще е доста по-тесен, нали? Ще си бетва предимно попи дама плюс за value и всички сетове. Също така
Също като чек колваме, бием почти всичките му блъфове, което позволява на ръката ни да реализира повече еквити като блъф кетчър, защото нали, ще има спотове, в които опонента ни ще барелни две улици с 10 и валели с дама и 10 и ние ще сме чек кол, чек и ще печелим ривъра на шоудаун. Или с ръце като 6 и 7 може да реши да бетне флопа и да барелни някой търн, който смята, че е подходящ. И отново да спечелим пари като блъф кетчър. Докато срещу такъв рейндж всъщност ще печелим много малко пари като блъф кетчваме и по-често като стигнем на шоудаун дори срещу блъфовете му, реално ще губим шоудауна. И генерално бих искал да кажа, нали, че съм съгласен с всички вас, че тази ръка по-често трябва да е чек кол на този борд. Срещу човек с адекватна стратегия и с поляризиран си бет рейндж, със сигурност е чек кол и няма много смисъл да се е чек рейзване. Но срещу човек, който си бетва деполяризиран рейндж, според мен трябва да чек рейзваме по-агресивно и да не му позволяваме да стига толкова лесно шоудаун с толкова много ръце. И един вид да го принудим по някакъв начин да си аджъстне стратегията. Но дори срещу деполяризиран рейндж трябва да имаме предвид, нали, както останалите казаха, че на този борд имаме супер малко валю ръце, като това са главно четворки и девятки, евентуално може да сме кълнали. Т.е. е почти задължително да сме кълнали поп и 9 суите. И някои хора, които играят по-лус от големия блайнд, може да имат дори поп и 4 суите, но това за повечето хора не е толкова вероятно. Както и може да обмислям дали да не чек рейзнем за валю ръка, дори ръка от рода на поп и дама. Но не бихме искали да имаме толкова много блъфове срещу него. И по-скоро, ако ще чек рейзваме тази ръка, трябва да е с някаква ниска честота на този борд. И бихме искали да чек рейзваме с семи блъфовете си агресивно на бордове, където можем да репрезентнем повече валю ръце. Тоест, ако борда вместо 9-4 поп беше, да кажем, дама 9-10, тогава чек рейзване ще да е много по-добър, защото там ще имаме много повече валю ръце, с които можем да чек рейзнем флопа и да бетнем търна и дори да шотнем ривъра. Особено срещу деполяризиран рейндж. Това беше общо взето, което имах да кажа по ръката. И ще се радвам да чуя и мнението на останалите играчи.